Сега обаче се връщаме обратно в студиото. С разговор с PR-експертът Максим Бехар, с който ще говорим за това, успяха ли партиите да върнат доверието към избирателите или по-скоро ги отблъснаха с своите кампании и какви бяха посланията на политическите лидери в малко след излизането на резултатите. Казваме добро утро на PR-експертът Максим Бехар. Добро утро. Дългонощ, предполагаме. Дългонощ, мачове, въобще избори, това е нормално. Как видяхте вие изборния ден? Изборния ден беше много добре организиран и всичко мина много добре. Всички медии покриха това, което се случваше и разбира се вашата телевизия. Но самите кампании бяха изключително вяли, скучни, формални. И най-характерното на тези избори беше, че всъщност беше проведена една абсолютно мажоритарна кампания на в общи линии пропорционални избори. Защото всички тези хора, които се появяваха по студия, особено по билбордове, рекламни клипове, имам чувство, че по-скоро искаха да засвидетелстват, че са живи, отколкото да кажат нещо интересно, което да плени избирателя и да си кажат хората, ще гласувам за тази или за онази партия. Посланията са абсолютно едни и същи. Ако някой си направи труда да прочете програмите на политическите сили някъде, разбира се, никой не ги чете, но ако някой си направи труда да ги прочете, ще види, че те се припокриват почти изцяло. В крайна сметка, наистина, голяма част от избирателите на тези избори гласуваха не за програми, не за политически сили, не за ляво, дясно, либерално, консервативно, а по-скоро за хора. И за тези хора, които за мен е голямо очудване, че те наистина наричат с първите имена малко като фолк певиците, както се обръщат към тях, нали, това Бойко, Корнелия, Слави. И тези хора в общи линии са факторите, които привличат гласовете. И това е много-много жалко, тъй като... Тоест можем да кажем, че това се крепи на лидерите по-скоро. Ами, в големи кавички бих сложил лидерите, на хората, които представляват партиите, които така са лицата или се изявяват като вождове на тези партии. За мен лидерството е нещо съвсем друго. И... Какво следва наистина от тук? Тези лидери ще трябва да седат на една маса, ще трябва да направят кабинет. Според вас този път дали ще се случи това? Ще има ли наистина сблъсък на огромни характери, които може би заради тях, заради тези характери, са лесната асоциация с конкретна личност? Много пъти съм споделял от предишните избори през април моята идея да има кръгла маса, която беше подкрепена тогава от вестник 24 часа. Ще трябва да има нещо подобно на кръгла маса. Дали ще бъде кръгла, овална, квадратна, но ще трябва, ако искаме да имаме правителство, всички тези лидери да седнат наистина, да говорят, да обменят мнения. Въпреки това е жалко, че в нашия парламент трябва да излъчи, ако излъчи едно правителство, на огромни компромиси. И това е свидетелство, че не така сме си разбирали, не така сме си представили демокрацията. Винаги сме си представили, че ще има политическа сила, която ще сложи на масата нещо различно и избирателите ще припознаят, ще я харесат, ще гласуват за нея. Тя ще има пълния мандат да направи правителство, да управлява държавата, докато изпълни своите обещания. Липсва ли наистина такава партия на нашата сцена? Затова ли е по-ниска избирателната активност? Не, има много фактори за това, че беше по-ниска избирателната активност. Почивките, лятото, но и голямото разочарование. Машинното гласуване е един от тези фактори? Според мен не. Според мен не. Разбира се, може би някои по-възрастни хора са изпитвали трудности, но машинното гласуване беше много лесно. Това е много по-лесно, отколкото си изтеглиш пенсията от банкомата. Но сякаш не за всички беше толкова лесно. Видяхме, че от БСП издъхнаха точно това като причина за по-възрастните им избиратели. За първи път, вероятно, има някакъв стрес, но не вярвам това да е отблъснало избиратели, които да... Все пак процентите са доста по-ниски на избирателната активност. По-скоро цялата тази отекченост, всичко това, че едни и същи неща се повтарят, каквото и да направим, винаги ще получат същите резултати. За който и да гласуваме, пак ще ги има тези 6 партии в парламента.
не работи. Просто системата не работи от години. Тези шест партии, както казвате, готови ли са те на компромиси, за да имаме работещ кабинет? Вижте, за голямо съжаление, нивото на политическата класа е изключително ниско. Хората, които виждаме по билбордовете и начина по който те се изявяват в телевизионната студия, начина по който говорят, по който си редят изреченията, слагат си аргументите, показват, че голяма част от така наречената политическа класа са изключително посредствени хора. Да не говорим, че като гледам всички тези прояви, може би повече от 90%, аз в моята фирма никой не бих назначил на никаква позиция, а вероятно и много други хора. Тоест, това е една от причините голяма част от избирателите да си кажат, няма да отида да гласувам за този или онзи, нека другите да ги избират, те са едни и същи. И това е причината, част от причината, разбира се, за това са, ще се върне на моята любима тема, социалните медии. Хората вече имат медии в ръцете си и могат да успяват в бизнеса, да успяват в съвсем други полета, отколкото политиката. И това е наистина много, много, много силен сигнал, че системата, която ние наричаме демокрация, трябва да бъде тотално променена. Според мен трябва да има по какъв начин? Задължително мандатност на министър-председателите. Не повече от два мандата. Това е системата в Съединените щати. Президентска република. С нощи, знаете ли, върнах се към началото на 90-те години, които със сигурност вие не си спомняте. Обаче тогашният президент, Бог да го прости, Желев, много настояваше, както и в Полша Лех Валенса и в Чехия Васлав Хавел, много настояваха да има президентска република. И сега се замислих дали пък това наистина не е по-добрия вариант, защото това е системата в Америка, системата във Франция, в много други държави. Президентът има мандат, два мандата, два пъти по 5 или два пъти по 4, колкото определя Конституцията, след което казва чао, благодаря за вниманието, идва следващия, той представя своята концепция, своето правителство, своя премиер. Ами в България има кметове, които са по 20-30 години кметове. Това е, според мен, това не е възможно. Това изражда цялата... Това е лека перверзия, дори бих казал, политическа. А възможно ли е това да се промени? Да, разбира се. Мандатност. Два мандата, точка. На правителството или, както има президента в България, два мандата, така трябва да има и министър-председателя. И тогава, като че ли, нещата могат да бъдат сложени малко по-въпред. Трябва да има, според мене, някакъв дигитален контрол на връзката между обещания и изпълнения. Защото преди избори всеки сипе обещания на едро и обещава какви ли не пенсии, заплати и всичко, което може да му мине през главата, само и само да спечели 5, 6, 10 гласа повече. Да, обаче след това трябва да има наистина тотален контрол на тези обещания. И ако и това нещо трябва да стане дигитално. И ако ти не си ги изпълнил обещанията, на следващия ден си отиваш. Или поне на следващите избори. А на следващите избори е много дълго, съжалявам. Следващите избори, така ли не, че те хората ще си отидат? Не, на следващия ден. Така както в една корпорация, международна, местна, когато един менеджер не си изпълни задълженията или това, което трябва да изпълни, или нарежданията на своя директор или на акционерите особено. И разбира се, че българските избиратели са акционери и това министъра на икономиката Кирил Петков го чух да казва миналата седмица, абсолютно прав. Избирателите са неговите акционери. Българските граждани са акционерите в българското правителство. Господин Бехар, вие как виждате конфигурацията в следващият парламент? Ще бъде много сложно. Според мен все пак ще се създаде едно правителство, ще се съберат политически сили, които по някакъв начин... Петко, здравей! Добро утро, включваме. Добро утро. Да, в студиото вече е журналистът Петко Георгиев. Говорим си тук за вчера, не знам дали сте обърнали внимание, имаше едни избори. Предполагам, че за това. С добро настроение започваме. Добро, да. Как се обяснявате огромна до този път, доста билборди, много сериозна така кампания, активна от всички партии, коалиции в ляво се обединяваха, в ВМРО се обединяваха, патриотите генерално. Ниска избирателна активност. Защо? Много са факторите. Аз не искам да подценя един, за който се говори доста на вечерието на изборите. Това е отрязването на контролирания и на купения вод. Просто имаше хора, за които няма смисъл да ходят на избори, ако не могат да си получат парите за гласуването.
секции, села, места, където са гласували по 1000, по 1500 души на 4 април. Вчера имаше подадени по 100-150 гласа. Разбира се, това не обяснява целият процент на негласуване. Но със сигурност има една доста голяма част от хората, които не са подали гласа си, защото няма как да го осребрят. Машинното гласуване ли беше фактора тук? Машинното гласуване е възможно да е бил един от факторите също така. Летният сезон според мен е много така сериозен фактор. Но още нещо, вижте, едно от големите напрежения на изборите на 4 април и сега беше да се сложи край, или така, желанието на много хора да се сложи край на управлението на Бойко Борисов, което стана април месец. И мотивацията като правене на следваща стъпка, следваща инвестиция в някакви реформи, някакви промени в държавата, се загуби малко. Хората решиха, част от хората решиха, че работата е свършена. Сега обаче виждаме точно това в резултатите от ЦИК. 89,14% обработени, ГЕРБ отново, СДС излизат напред. Това е напълно възможно, но като излизат напред, това е, вижте, те са наистина в ситуация, ако използваме един спортен термин, който се използваше за българския футбол, вече, за съжаление, дори и това не е уместно, но за българския футбол на времето се казваше, че дори малката загуба е голяма победа. ГЕРБ са в тази ситуация. Те успяха да спасят ядрото си, което за тях е голяма победа. Но в план на реализиране на управленска политика, оставане на власт, участие в изпълнителната власт, те губят за втори път изборите, както ги загубиха на 4 април. Ако погледнете абсолютните цифри на подалите за различни партии хора гласове, нагоре вървят само Има такъв народ и Демократична България. Всички останали са с по-ниска абсолютна бройка подадени гласове, в това число ГЕРБ. Нека да поговорим наистина малко за Има такъв народ и тяхната кампания. Не ви ли напомня под някаква форма мълчанието в първите години на ГЕРБ? Нямаше кампания. Липса на кампания. Мълчанието може да напомня на, да кажем, първите месеци на управлението на царя или на така наречената кампания на царя между април и юни, ако не се лъжа, 2001 година. Когато царя беше казал, че е господар на мълчанието, и всъщност беше изключително пестелив на послания. Вижте, Има такъв народ, няма какво да кажат. И няма какво чак толкова да кажат, защото наистина там има един лидер, този лидер е Слави Трифонов. Има вероятно добри експерти, които тук на мен се появяваха по някое друго телевизионно предаване. Никой не ги разпознава все още. Ако един ден влязат в управлението, може би, и ако имат харизма, и ако имат достатъчно силно персонално присъствие, те нямаха какво да кажат. Като че ли единствената смислена кампания ми се стори на Да, България. Беше някакси по-иновативна, по-интересна, доколкото е възможно. Обаче билбордовете, ако погледнете, не само на Да, България, но особено на Да, България, са просто потресаващи. Там има и хора, които са като восъчни фигури от музея на Мадам Тюсо. Те са извадени въобще от всякакъв контекст, с някакви сини фон, такъв, някакъв син фон. Те седят като абсолютно изкуствени хора. Какво можем да научим от чужбина за подобните послания? Как се случва в чужбина това нещо, когато има билборд и политик? Знаете ли, проблема не е в рекламните или в пиар компаниите, които правят тези кампании. Проблема е в продукта. Т.е. политиците или хората, които трябва да ги направиш по-интересни, да доведеш техните послания, примерно до знанието на техните акционери или техните избиратели. Един лош продукт не можеш и с най-добрата кампания да го продадеш, защото веднага ще го кажа, че и за това от чужбина няма много какво да учим. Ако ще правим кампания по немски, трябва да си внесем германски политици. Ако ще правим кампания по австрийски, трябва да си внесем политици от Австрия. Имаме политици в България. Много е трудно да бъдат научени да говорят човешки, да говорят. Първо, харизмата е качество, което не се придобива. Това или го имаш, или го нямаш. Казахте обаче нещо е много интересно, че Има такъв народ, нямало какво да кажат. Сега обаче вече трябва да излязат лидерите и да говорят. А за съжаление, виждаме това при Слави Трифонов, че той продължава да говори през социалните мрежи. Това ли е начинът или това е пътят? Нека да видим в 11 часа какво ще каже. Така обеща. 11 часа се е обещала, да. Да, но наистина тази кампания е много интересна, защото не знам Максим Бехар как е успявал да я следи. Социалните мрежи позволяват такава дълбочина на микротаргетиране, че съвсем спокойно можем да изпуснем кампанията на една политическа партия.
съвсем спокойно можем просто да не забележим, че има такава кампания. А всъщност да има много сериозна кампания. Аз мисля, че Има такъв народ не са проспали тези избори от гледна точка на кампания. Знам примерно, чисто емпирично, знам, че те са може би една от първите политически партии, която води кампания сред ромското население. И то не като ходи да раздава кебапчета и да купува гласове, а като ангажира Софи Маринова в началото на кампанията и тръгна реално да убеждава хората да говорят за тях. Освен това, има, вижте, има... тези избори в България могат да бъдат сравнени с избори в чужбина, с близки и скорошни избори в чужбина, с Америка, ако искате дори, заради съществуването на паралелни реалности. Ако мога да използвам една аналогия от творчеството на Слави Трифонов, тези избори показаха хем, че няма такава държава, хем, че има такъв народ. Вижте, посланието, да вземем посланието на ГЕРБ. Ред в хаос. За избирателите на ГЕРБ това е мобилизация, да запазим, да покажем, да върнем. За хората, които не гласуват за ГЕРБ, е пълна пародия. Ред в хаоса, вие ли? Значи, избирателите на едните и на другите живеят в паралелни реалности. Те не разбират един и същи език. Нека да те не разбират от едни и същи послания. От тук нататък ни предстои. От тук нататък ни предстои. Вие, господин Бехар, казахте, че ще бъде сложна конфигурацията в следващия парламент. Защо? Продължавам да смятам, че шесте политически лидери на тези формации, които ще бъдат в парламента от другата седмица, трябва да намерят общ език и да излъчат едно експертно правителство и да забравят за всякакви политики, за всякакви либерални, консервативни, леви, десни идеи или каквото идея, а просто да назначат експерти. Между другото, служебното правителство или специално икономически екип не се представят никак зле, поне на този етап. И това е, може би, единственият интелигентен изход от тази ситуация. И просто да не се занимават с управление хората, които са в парламента. Да не се занимават с оперативно управление. Господин Георгиев, вие как виждате коалициите или изобщо конфигурацията на този парламент? Аз мисля, че реалното възможно решение, точно това, за което говори Максим Бехар, бих добавил към него едно пожелание за малко визия. За малко визионерство. Ако някакси можем да продължим нещата, за които се говореше особено активно за особено кратко време около Трите морета. Визията за стратегическо развитие на България. Не за региона на Трите морета, но такава визия за стратегическото развитие на България, която последните години тотално изчезна. Освояване на средства. Това беше идеологията на управлението последните години. По-скоро раздаване на средства. Добре, освояване е такъв... пиараджийски, да го кажем така, политически лесно смилаем и приемлив термин за това, което реално се случваше наистина раздаване на средства. Това не е идеология, това не е визия, това не е начин за развитие напред. Сега, доколко едно правителство, което няма твърд електорален гръб и мощна политическа подкрепа, е в състояние, освен да говори визионерски и да върши реални визионерски неща, е съвсем друг въпрос. Ключово за мен ще бъде... докъде ще успеят партиите, които ще подкрепят на ново правителство, да се договорят за реформи в съдебната власт. Ако не се договорят, ще имаме нови избори в началото на другата предстои година. Предстои да може видим би, какво, да. Какво ще се случи. Трябва да има силен акцент върху имиджа на България. Аз няколко пъти лансирам идеята за министър на имиджа, но нещо подобно трябва да се измисли в новото правителство, защото това, което се случи през последната година, се отразява изключително негативно на това, което разбират хората извън България за нашата страна. Ще видим дали това изобщо е възможно. Дали няма да има нужда наистина такова министерство.